Здравейте хора, само да махна това. И това. Да, само това ще остава. Та, как да инсталираме къстъм скинове? Много хора ме видяха как играя с къстъм скин на Nuno, по-скоро къстъм анимейшн и само на атаките и те изглеждаха оранжеви. А после с къстъм скина на Jarvan, който е супер готин, яки, секси и найс и готин. Първа стъпка. Uno. Не, само Uno. One. Да, първа стъпка. Влизаме в Google. Хъвам в живота. И пишеме Skin Installer Ultimate с главни букви. Влизаме тук. Първия сайт. Доwnloadваме това. Доwnloadваме хубаво. А вече го имам. Но, значи, отваряме го. Виждате всички тези файлове. Излизате от тук. Излизате и от всяко място, където може да ви попречи да си инсталирате това. Правите нова папка. New. Скръщавате Skin Installer Ultimate. S и U. Взимате всичко. Отваряте я. Тя е празна. Взимате всичките файлове. Копирате ги. Окей. До тук е ясно, нали? Окей, сега. Най-трудното е. Отваряте програмата. Изключително много скил изисква. Та, цъкаме Yes. Повечето пъти ще ви даде това. Цъкаме Yes. Това ще ни казва да си локализираме League of Legends. Отивате си там, където ви е инсталирана League of Legends, на мен ми е в Deck Games. LOL Launcher. Open. Отваряте. Пише Open. Цъкате го. И това пише, че за първи път тръгвам програмата, защото аз инсталирах нова заради вас. Инсталирах си старата програма и си инсталирах нова. И сега излиза това. Виждате ли го? Това излиза. Първо трябва да ви зареди, а отнема бая време. Това трябва да стане на 100% хора, на 100%, разбирате ли? На 100%. Чакаме. И все още чакаме да стане на 100%. Знаете, че доста време става на 100%, поради факта, че програмата е доста тежичка. Meanwhile, докато чакаме да стане на 100%, влизаме пак в интернет браузъра. Отиваме в Google. Пишеме League Craft заедно. Влизаме в първия сайт. И това е целият сайт. С къстъм работи за лига. Има и много туториали. Цъкаме на Mods and Art. All Skins. Разбирате ли? All Skins. И тук има всякакви скинове. О боже, тук има Катарина Nude Hot. Това е най-новия скин, който е излязъл, но сега ще сложа просто excellent рейтинг на скиновете. И тук са най-яките скинове, които хората са писали. Това е Spider Amumu. Може да играете Amumu като Spider, или Жана като Harbinger of War. Или Jinx. Изцяло ремодълната. Вижте как изглежда Jinx, когато инсталирате този скин. Ето така. Jinx изглежда по този сладък, секси начин. Има и за Yasuo. Има много скинове. Повярвайте ми. Crimson Elite Kayle. Tron Trash. Shen. Объргах се. Всички тези скинове са рейтнати с Excellent. Това са най-добрите скинове и най-хубавите. Та. Избираме си скин. Гледаме това дали не е станало 100%. Не, ние е станало все още на 100%. Което е странно. Добре. Ще му дам малко време за да стане на 100%, защото явно от записването малко куца. Правя това. Та, виждате на мен, аз вече имам два инсталирани скина. Pulsefire Jarvan и Orange Nuno, което обаче нямам character, затова се е бъгнал скина. Добре, сега, избираме си един скин. Един скин си избираме ние. Кой скин да си изберем сега? Добре. Ще си изберем скин за Гарен, примерно. За героя, който имаме. Аз нямам представа какви герои имам.
Nasus, добре. Nasus. All ratings обаче, не всичко, което го има е такова. Pulse Fire Nasus with Articles. Или Snoop Dogg Nasus. Кое не си играе повече? Играе с Snoop Dogg Nasus. Добре, ще играем Nasus като Snoop Dogg. Така, имате този скрин. Цъкате Download. И то ви излиза този zip файл. Този zip файл слагате в напълно друга папка. Изцяло друга папка, разбирате ли? Правите нова папка, която кръщавате Custom Lol Skins. Скинъса или скин, няма значение. Взимате това, слагате го тук. Преименувате го както се казва скина. Nasus Snoop Dogg VG-та. Защото е Snoop Dogg. Окей, сега. Затваряте тази папка. Отваряте това. Отваряте тази папка и не трябваше да затваряте, няма значение. Правите така както да ви е удобно, да я виждате, гледате и правите каквото правите. Правите мъничка. Взимате това и го слагате ето тук. Тук. После, това ви пита дали искате да прочетете всичко. Като цъкате Yes. После го затваряте, ако не ви чете. И то ви добавя абсолютно всичките информация за този скин. Абсолютно цялата информация. После казвате още едно Yes. Винаги цъкате Yes. Винаги. И после цъкате Yes. Това означава, че всичките файлове са добавени 220 от 246. Тези 26 файла, които са скинати, няма да бъдат показани, но те са най-вероятно без значение. После цъкаме OK. Имаме самия Pimp Snoop Dogg. Цъкаме това квадратче. Цъкаме Install. Всичко трябва да е чекнато. Всичко. Сега чакаме да го инсталне. 9, 10. Давай. 12, 13. Ще се спра записването, докато стане адски голям и затова се лоудва адски бавно. Примерно Pulse Fire е с около 100 и нещо. Всичко е инсталирано, но е с скипнати, цъкаме OK. Вече го имаме. Излизаме от тука, цъкаме хището. И от тука. И от тука. Не искам да спирам музиката. Оп. Лига. Затваряме лигата. Задължително трябва да затвори лигата. Отваряме си лигата отново. Където ни е лигата. Start Game. Чакаме да ни се стартне гейма. Nordic and East или West или Океания или който и да искате вие. Цъкате Lounge. Lounge that shit. Yeah. Влизате си в аккаунта. Момент да пусна. Така, да бъде. На. Къстъмка. Винаги тествайте скиновете на къстъмки, защото не може да ви пребе играта. Ако не е инсталиран правилно, може да ви пребе играта. Пишете Nasus. Локин. С нормалния скин винаги. Винаги с нормален скин. На. Започва играта. О, ето го! Nasus като Snoop Dogg! Smoke weed every day! Окей, зареждаме. И това ли е? The King! О, yeah. Вземе си Донос, блей. Health Potion. И отиваме да тичаме като Nasus. Вижте, има къстъм танцуване.
Да, така е, насечено е нарочно. Добре. Ха-ха-ха-ха-ха. GRB по нещо си там, песе там. Вижте го как ходи, вижте го, това Насос ли е, това Насос ли е хора? Не, това е Snoop Dogg! 30 seconds until minions spawn. Кута не може да ни спее, ние сме Snoop Dogg. Или пък може да ни спее и пак сме Snoop Dogg. Окей, няма значение. Ревайваме се и отиваме да тестваме Q-то, защото Q-то е Q. И стакваме Snoop, нещо си. Вижте, дори картинката е променена на растичка, хора. О боже мой. Не растичка, аз съм много тъп. На канабисче. Пасивката ни е канабисче. Soul Eater канабисче. Не мога да го зумна. Не мога да увелича интерфейса. Ето, виждате ли, това не мога да бъде истина. Това всякия скин. Насос мейн вече. Хоп. Биеме. И се хилваме с канабиси. О, това Q, когато Q цъкнеш, има канабисче. Плес. Канабис. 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 Q. Канабис. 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 Плес. Слоу. Не може да слоуваме крипове. Плес. Канабис. Имаме вече 9 канабис така. Плес. Плес. Shit. Това е най-якия скин на света. Не мога да повярвам, че сега съм играл Насос. Вече Насос мейн, хора. Плес. Този канабис, който не може да... Оп, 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 оп. Хайде дигаме тети лео. Плес. И това са канабищата, гледайте колко яко. Да, така. Значи хора, малко скинове са чак толкова яки, но това е. Така се правят къстъм скинове. Беше ми приятно, аз съм Creamy. Дано ви хареса видеото и сабскрайбвайте и харесвайте и шервайте за повече. Чао!